Здраво, аз съм Александър. Алекс ме е надимак, ми викат децата. Играм в Байер, 22 години съм. Имам доста 36 сезони играно, имам доста тотално 32 гола и най-добър стреляр съм. Ние сме първо место, втори са Верда Бремен, и от 2 гола бегаме разлика от табелата. И гледаме, защото можем се да направим, за да сме шампиони в... Колко бола ви бега Верда? Колко? Ние бегаме 2 бола, Верда са второ место. Ние сме първи. Кога играете с них? На 31 февруари. Табелата и аз стана на дялък периода. Това за Германия, тато за Скопия, само да ни карат били, от име от другите изтечени. Те можем цел да направим те от себе, за да направим моята клипа шампион. Дека по-арно, тук или от Германия? От Германия всеки е най-убаво и най-по-добро. А у кой град живееш в Германия? Мюнхен. Защо така мислиш? Защо така мислиш? Затова, че Германия е по-голяма държава. Германия е по-голяма държава и по-хубаво се живее. Да, има повече пари. А не тук, който те видят, ти си педа, ти си тавал навае. Това не е хубаво за мен. Не е хубаво. А ти не си никакъв педър? А ти на мене ми враги лошо. Това е лошо. Не се замарам в живота и се глупости. Не се замарите, защото кой ще си го спорта. Да. И запълна там да успеем и долу му... Да те питам още нещо. Дали пушиш, пиеш алкохол? Не. Това не е идол отбор това. Спортист. Дали стан на листа за спортист на годините на Македония? Не, само Германия. Само Германия. А колко место завърши? Или Еноски събира? Енос. А кога ми кажа от играто Верда? На 31 февруари, да. Чакам да сядаш, как добиш нещо. На телевизор ќе даваш? Може ли от Виж да се пита нещо? Може, айде, може. От Виж телевизия, че се явуваме. Како може да дойдем до твой адрес? До твой адрес? Да. За моя адрес. За нашите гледачи. Трябва аз да правим, че председател с Франс Бекенбауер, той не е председател на Байер Мюнхен. Он не е taj човек, трябва аз да правим лично му обед. Да. Дължим на собственост. Да. И да гледаш който обожаватели тук. Трябва аз да ми изгоня. Браво! Хвала много на интервюто. Нещо. Нямаше да. Няма фона там, те ще може. Добре се зона. Много да си играеш около. Сречно! Хвала. Имаме.